Ето сега ще си направя 50 клякания. Точно преди репетиция ще минавате тук хористи, ще ми се смеят, обаче аз съм си казала, че 50 пъти клякам на ден от януари. Ние няма да се спрем. Започвам. 3, 2, 1. Започвам! 1, 2, 3, 4, 5, 6, много смешно. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, трябва да спотува 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, айде тук диригенти да огласване, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, браво! 50, верно ли ги направих? Направих ли?